Чудиш се какви дигитални продукти да създадеш за Коледа. Събрах 50 идеи в един безплатен файл. Вътре съм събрала 50 идеи за дигитални продукти, подходящи за коледния сезон в Etsy. Ще намериш картички, етикети за печат, принтове за стена, книжки за оцветяване, планери, файлове за рязане и още други идеи, които да разработиш за своя магазин. Всеки продукт съм добавила за каква аудитория е подходящ и каква е степента му на трудност. Така ще избереш идея според своя опит и времето, с което разполагаш. А най-ценната част от този файл е на страница 3. Там ще намериш календар, който ти показва кога е добре да подготвиш и публикуваш различните видове коледни продукти. Коледното търсене започва преди декември. Когато публикуваме по-рано, даваш време на обявата да съберат посещения и на Etsy да получи данни как клиента реагира на тях. Файлът съдържа 20 страници и го получаваш напълно безплатно. Ако искаш да вземеш безплатния файл, може да намериш линк за него под или над това видео, или за всички хора, които сте в TikTok и Instagram, може да намерите активен линк в профилът ми в био.